Давай, Жузе! Донкай, Жузе, напред! Още напред! Ердо! Ерди! Оди назад, дай паса! Алгоше, поведи я, бе, сам си, бе! Гоше, ела напред сега! Ай, Иван Киска, можеш пак с него да играеш. Обърни я още. Абе, не бързай, бе, Гоше, овладея, бе! Георги! Овладей топката! Погледни и тогава подавай! Ето го, Иван, средата. Иван! Банка, не пускай. Няма нищо. Давай сега в него да се вземе. Давай да вземем. Браво, Банка! Давай го свободея! Давай тримай напред! Виж, Васко! Васко вътре! Абе, защо не остави, бе, Тони? Аре, през Павел! Ваше, Маша! По-добре да се отглези, няма. Си по-пуска, събирай! Ваше, тримай напред! Давай към Георги! Ай, кога тава? Бабо! Овладея! Давай е там! Банка, излизай! Ай, ляво, ляво, ляво! Обързо! Дай, Василе, дай! Илия, не там, Илия! Ай, Бабо, ти си! Ай, Василе, идва! Идва! Давай, тръгваме напред, трибал! Трибал! Иляйди! Еми, няма нищо, по-бързо върви. Бой! Василе, показвай сега и ти. Айди, овладея. Браво. Ето го, Георги! Ето го, Георги! Утре от колко ще се значи, знае? 9 пак. Ама в Атрима. В зал. Да. Давай, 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 давай! Излезай, Георги! Да прибираме... Елколе! Ябълки силно се изкапали. Басейна да се изкапали. Батюшка.
Ама да не вече да трябва да бирам изпълно, да не трябва да помислим с него да го скрием, че после това да бъде. Че вие ще за това? Да, да, ще се обаче. Абе, да сега си къде те върне, бе? Не, не, там виж сега, то не е право един дъжо помиди. Право, Иване! Ванк, срещай го, Иване! Айди, иди! Браво! Славчев, идва насам. Хайде, Ванка иска, Василий иска също. Добре, Боев. Ей! Няма нищо! Браво, браво, браво! Ето го, Бобо е свободен! Поводай, Ванка, и назад имаш. Точно така. Не бързай. Ето го, Бобо. Ванка иска я. Васили иска я също. Пас, Бобо. Пас напред. Калуян е пред него, застани тоа. Гоше, ебай. Ъгъла! Браво! Не беше ъгъл! Какво си победи това с контрапад? Няма настрани. Ама няма пак във вратаря очи. Ще направи. Да, късмет беше малко. Трябваше ъгъла на празна врата. Отблизко. Ама се бият вратарите. Гоше, Совче, филата. Ама играй назад, бе, ей! Браво, Васе! Браво, Васе! Давай, Гоше, дай, отивай, отивай, отивай! Това го изтрис от това. Реклами не е позвана. Какво вика, че не чух? Това да го изтрис от круасана. Отзад хора много празни имат. Бени, излез напред, бе. Браво, Тони! Саша! Бобо, водея! Водея! Пас! Що, ми ще посъмърте една група?
как что-то там. Как на Саша бе? Или Калуян? Давай, Гоша, прибери, прибери назад. Давай, Гоша, Марков! Ариди! Калуяне бе! По? Може ли го вземете с... Да бе, да. Аз ще го прибера къса върнем. Че жена ми пак ще чезна. В Бургас. На Мироград. Ама някъде сигурно към 3 часа. Не го знам кой път баща ми кой на село постоянно. Колко е мачо? Ми, много. 6 ли, 7 ли, не знам. Не ги бори. Давай, излез се пред Василе, Василе. Нико, гледай ляво. Давай напред, напред. Тони. Бързо. За сад. Мяна. Влизай, бабо. Айди, играем! На Саша от татка. Браво, Ники! Вземай! Браво, Коле! Браво, Боев! Дай, Василе, дай, Мико, си дай! Дай, Василе! Ванка, колко в средата! Дай, Василе, пивай! Хайде, Гоше! Бърдай, бе! Дай, отръка, отръка, Тони! Тони, кой е Тони? Тони, кой е? Другия Тони! Дай, Василе, пивай! Ванка, 13 номер! Браво! Браво, Ванка! А, лош! Смяна! А не, смяна не ищу рубеж. Още една минута няма и толкова. Естония спре. Бързо. Е, влезли. Добър ще се верем. Браво, Коко. Ай, трябва да свирят финал. Колко ли са това? Много. Не знам, после ще ги гледам.